Какво правите? Баница. Тати, я кажи пак. Ой, Джой. Кажи, ще дам. Да. Там се маже, да. Я говори пак, бе, тати. Много слагаш. Ау. Остави го, брат. Дай. Ой. Не може. След малко пак. Да. Майма трябва да сложи първо кората, после да я намаже с яйце и сирене, после да сложи друга кора и тогава да. Ой, Джой. Я кажи, тати. Я кажи какво правим. Какво правим с теб? Защо винаги като включа камерата и Я говори на тази. млъква? Той мисли в момента. Я го питай дали иска да го яде това. Джой. Искаш ли да го ядеш, мамо? Да каже не. Но. Я кажи no. Искаш ли да го ядеш това? Да, това първо трябва да се сготви, знам. Ама... Не знам, човек, какво ти кажа? Да, първо трябва да се включи печката и след това да се сготви. Това е печката точно така, но всичко знаеш ли? Почти ти е дошъл реда? Чакай. Скъпа се, да, мамо. Ама не остане нещо незабелязано. Нали, мамо? Не. Всичко трябва да се знае. Правим баница. Сега. Я кажи баница, тати. Тати, кажи баница. Мама, да. Баница. О, какъв си добър помощник. Много си готин помощник, тати. Видя така, Андрей, е така, по-долу. Браво. Има. Ме там не може да стигнеш, тати. Остави мама да го направи, защото печката е готова вече и да може да го опечем. Да ядеш? Колкото по-бързо го опечем, по-бързо ще ядем. Свилиш като малко конче. Ой, Джой. Късаш ли така листата? Леко. Леко. Тота му да леко. Мама, късаш ми листата? Айде, стига, дръж го горе, за да не го взема. Благодаря. Скъсане, да. Ню. Сега само да разбъркам още едно яйца. Краката в баницата. Колко яйца станаха, малко? Говориха преди това 9 и сега колко? Още 2. Колко яйца станаха? 10, 11. Да? Да. Я кажи 11. Я брой за тати. 1, 2. Там не се пипа. Тати. Айде. Фуад. Да. Голямото момче. Да, идвам. Какво е дамото? Къде? Къде слагам? Веднага. Там вече има, това няма да сложа. Кажи, тати, да. Какво слага мама сега? Кора. Стой там. Салам, стой си там. Седни долу, ако не искаш да те сваля. Да го изгася ли? Да. Да го светна ли? Но. Ще го светна.
Да го изгася ли? Ще снима камерата по-добре. Чакай. Къде отиваш? На мама и трябва това. Дай. Тази част няма харесваш, ако стане така. Тати. Ще сваля долу? Не си им помагаш? Чакай сега. Помощника не казва не. Помощника казва да. Помагам. Ще не... Абе, тати, късаш баничката ни, ей! Затова ще се бия с тебе. Не да пипаш. Не пипай баничката. Не пипай баничката. Я цвели като конче да те запиша. Има ли кай пич? Я по-силно. А сега покажи на камерата как спираш да плачеш. Броя до 3, ако не спреш да викаш, ще те сваля долу. 1, 2. Няма да цвилиш като комбе, тати. Стига, вика. No. Не пипай баницата обаче. Не я пипай, само го дръж. Ще развалиш баничката, после пак ще я зидем, мама. Няма да я върна, нали? А сега? Сега след малко. Я кажи нещо. Кажи не. No. Тати, я кажи да. А я кажи риба. Риба. А гущер? Може да кажеш гущер? Там е гущера навънка, да. А може да кажеш бебе. Бебе. А можеш да кажеш аз искам бебе. Дай го на мама, да. Дай го на мама. На другия път. Та-да-да. Тати, кажи риба. Бебе. Тати, кажи кафе. Тати, кажи жираф. Жираф? Да. А гущер? Тати, я кажи жаба. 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 Бабе. Жаба. Да. О, е. Еми, скъса го. Тати, кажи гущер. А кажи птиче. Там е гущера, нали? Да. Къде е гущера? Там ли е гущера? А я сега покажи на тати. Къде ти е пишката? Не пипай пишката, пипаш баницата, бе. Покажи на тати къде сте ушите. Не бърка така, ушите. Покажи на тати къде са... Къде ти е носа? Къде ти е носа? А къде ти е устата? А къде са зъбите? А къде ти е езика? Къде са ти бузите? Много е тяхно. Къде са ти очите? А къде... Да, там. Къде са ти веждите? Да, точно там, над очите. Къде са ти краката? Къде ти е допето? А къде са ти ръцете? Хей, ръчички, хей, гидве. Те ме слушат най-добре. А къде ти е коляното? Не корема, коляното, където падаш. Да. А очи? Имаш ли още очи? Да, има малко очи. Няма вече очи. А къде са ти... Ауче? Аучи, да. Тати, я кажи... Какви други думички казваш? Топка казва. Топка.
Не е бол, топка. А гущер? А банан? А кажи Мими. Кажи Мими. Кажи жаба. Бабе. Ауч, там е топло. Окей. Кажи чао, чао. Я изпрати целувки на камерата. Цунка. Муа. Браво. Мамуно? Щастлив ли си, бе, мамуно?